Поздравления за първата ти победа на ринга на Сенши. Как се чувстваш след като постигна тази победа? Congratulations for your first win here in Senshi. How do you feel after that? Thank you very much. I feel very good. I feel awesome. It's my second time being here in Senshi. I'm very happy. It's a very big and good organization. I'm impressed every time I come here. Благодаря ви за всичко. Чувствам се страхотно, чувствам се щастлив. Това е една голяма организация и много благодаря ви за възможността. Първия рунд тръгна малко по-трудно за теб, но след това показа възможности във втория и в третия рунд. Това ли беше твоята стратегия? Yes, I'm the type of guy I warm up a little bit late. The first round for me is to get the pulse of the opponent, and then I go to the job. I strike, I attack. Yes, the first round was a little bit close. He catch me with some punches, but I come back and I win the fight. Първият рунд е бил малко по-труден за него, трябва да свикне за опонента му. Според него е бил доста равностоен опонент, но след това е започнал да си играе неговата игра и мисля, че е успял да се върне в играта с силата си. Как се чувстваш тук във Варна на ринга на Сенши? How do you feel here in Varna in the ring of Senshi? I feel very good. I feel awesome. I feel very happy when I know I come here and fight. I hope next fight, next edition to come and fight and show what I made for. I didn't show yet what I made for, but in the future I will show. Чувства се много добре, чувства се страхотно, иска да се състезава тук, да продължава да идва тук, да покаже от какво е направен, да покаже възможностите си. Мисли, че за сега е показал, само е загатнал какво реално може, но в бъдеще ще покаже пълния си потенциал. Thank you so much. Good luck. Thank you too. Thank you, Senshi. Thank you. Thank you.